Емисията ще видите. България с най-много жертви в Европейския съюз при катастрофи с коли. Глобяват НАП с рекордна сума заради теча на лични данни. Бургаската полиция издирва жертва на АЛО измама, за да й върне откраднатото. Добър вечер! Вие гледате новините на телевизия Канал 0. Аз съм Светлова Факирчева. България е на първо място в Евросъюз за поброй загинали на 1 милион на жители при катастрофи с леки автомобили. Това гласи анализ на Евростат за злополуките на пътя с фатален край. Данни от доклад на МЕВРЕ показват, че най-висок дял смъртност у нас има при катастрофите с челен сблъсък между автомобили. Близо половината от фаталните инциденти се дължат на подобен вид ПТП. Мевере отчита също, че най-тежките последствия при инциденти с челен сблъсък се дължат на навлизане по някаква причина в лентата за насрещно движение, неправилно изпреварване, разсейване с телефон или заспиване на водача. Коефициентът на смъртност при този вид пътно-транспортни происшествия показва доста отчетлива разлика в Европейския съюз между страните с ниски и средни доходи от една страна и страните с висок доход от друга, като позитивите разбира се са в полза на по-богатите държави, в които има по-малко инциденти с фатален край на пътя. Според статистиката пред България, в черната класация се нарежда единствено Румъния, а държавата с най-малко пътни инциденти на глава от населението в Европа е Малта. Състоянието на Стефан Данаилов в момента е стабилно, промяна в показателите му няма, а днес са му били назначени допълнителни консултации и изследвания. Той ще бъде подготвен за операция, която медиците не определят като спешна. Кога точно ще бъде извършена интервенцията, ще се реши до 48 часа. Заявиха от болницата Бургасмет, където вчера по обед бе прият актьора. Той е с счупване на бедрена на шийка след падане, предстоимо смяна на става. Инцидентът е станал в неделя в апартамента му в Приморско. Един куриозен случай от полицейската хроника. Служителите на Ръда в Бургас издирват възрастна жена, за да й върнат откраднати пари и златни накити от алоизмамници. От полицията призовават бургазлии, ако имат близка пострадала, да сигнализират. Миналата седмица служители на реда са задържали муле, в което са открити сума пари в банкноти от различни валути и номинали, както и бижута със специфични белези. От МВР заявяват, че въпросните предмети са взети от мъжа на 18 август след телефонна измама на възрастна жена. Определено куриозен бих определила случаят, в който областната дирекция издирва информация за жена, която е станала жертва на телефонна измама и абсолютно добросъвестно е предала парична сума и златни накити, като до момента обаче не е установила, че е станала жертва на телефонната измама и не се е заявила в полицията. Полицията призовава възрастната жена да се обади на телефон 112, за да може да получи обратно взетите и от телефонните измамници пари и вещи и да приготви информация относно точната стойност на паричната сума, която е предоставила и специфичната информация за златните накити, които в момента се намират в полицията в Бургас. Полицията се обръща и към гражданите на Бургас, които разполагат с някаква информация за самоличността на жена, станала жертва на телефонната измама, също да съобщат незабавно на телефон 112 или в най-близкото районно управление. Бургас отново има център за почасови услуги, където може да се заяви социален асистент за хора с увреждания. Към момента 35 мъже и жени с над 90% инвалидност се възползват от услугата. Снежана Стефанова е с 95% инвалидност. Тя не може да се придвижва сама. Завършила е висше образование, социална педагогика. Това лято решава да започне сезонна работа, за да бъде самостоятелна. Тук обаче идва проблема, че тя не може да стигне сама до работното си място. С си позволих да, да ходя на рапта лятото, за да мога и yes. аз да, помагаме за собствения си бюджет. Удоволствие да работи с нея. Тя е млад човек, амбициозен. Човек, който не се оставя да, да бъде воден от самия самотек на живота. Тя просто се стреми да се развива, да бъде някой. И да се чувства пълноценен от този е живот. Не може да се каже, че е втора употреба човек. В домакинството също се справя с помощта на личен асистент, тъй като живее сама. Помагат ми в Битълта му ги супер много. Всички сме си едно едно смисъл. И де факто аз не знам стан... По проекта Социален асистент в Бургас работят 14 души, които предоставят помощ при ежедневните дейности на хората с увреждания. Повечето от тях имат затруднения в предвижването или зрителни увреждания. Ползвайки социалните асистенти, нашите потребители поддържат действително едно високо ниво на активност. Те не са зависими от близки, от родители. И по този начин се доближават до голямата цел социално включване. Оказва се обаче, че проектът е с кратка продължителност само 3 месеца. След това, потребителите с увреждане над 90% ще могат да се насочат и към механизма чужда помощ по новия закон за личната помощ, който влезе в сила в началото на тази година. Разликата между старите и новите държави членки на Европейския съюз намалява Сочи анализ на Централна банка на Германия. Статистиката обхваща 11 държави, сред които и България. Тя показва, че въпреки слабостта на световната економика, брутният национален продукт на изследваните страни отбелязва растеж и се приближава към средните стойности за Европейския съюз. Бундесбанка подготвя редовно подобни анализи за компании в Германия, които се интересуват от покупателната способност на гражданите в определени държави с цел пласиране на продукцията си. Анализатори отбелязват все по-засилен интерес на хората към международната търговия, както по интернет, така и на общия пазар. Глоба от няколко милиона лева ще бъде наложена на НаПА заради теча на лични данни. Проверката по случая с киберпробива в. Приходната агенция е приключила и до петък ще бъде връчен акт за установяване на административно нарушение. Това съобщиха от Комисията за защита на личните данни. НАП ще разполага с три дни, в които да представи възражение срещу санкцията. След това от Комисията за защита на личните данни ще издадат окончателния акт, а размерът на глобата ще бъде обявен другият четвъртък. Законът предвижда много високи санкции за подобен пропуск в сигурността – до 20 милиона лева. Конкретната преценка ще е спрямо случая и ще бъде пропорционално на него уточни председателят на Комисията Венцислав Караджов. Според него за теч на лични данни, друга глоба, освен максималната, би била изненадваща. В Закона за защита на личните данни е посочено, че събраните суми от наложени имуществени санкции постъпват по бюджета на Комисията за защита на личните данни. Все още не е ясно кога ще бъде събрана глобата от НАП. Едната възможност е част от нея да бъде платена веднага, а останалата да бъде взета от бюджета на Приходната агенция за до година. Огромната санкция е прецедент, за който няма разписан конкретен механизъм. Международна трудова борса ще се проведе на 17 септември в София. Организатор е Агенцията по заедостта, като така ще се отбележи у нас Европейският ден на труда. На повече от 30 штанда над 60 представители на ЮРЕС мрежата и работодатели от държавите от Европейския съюз, Исландия, Лихтенштайн, Норвегия и Швейцария ще представят свободни работни места. Много са работните места, които ще бъдат заявени във всякакви сфери, в областта на хотелиерството, ресторантьорството, туризма, леката и тежката промишленост, комуникационните технологии, селското стопанство, сезонна заетост. Ще бъдат изнесени много презентации от работодатели за техните фирми. От кандидатите, които търсят работа в другите европейски страни, се изисква да владеят различно ниво на чущ език, според изискванията на обявата за работа. Тези, които се търсят работа в чужбина и владеят език, е хубаво да носят в себе си повече автобиографии на езика, който владеят, за да могат, като се срещнат с работодателите, евентуално да се договорят за заминаване за работа. Участниците в БОСТАТА ще представят възможностите за работа в различните страни, както и възможности за дуално обучение, за повишаване на квалификацията, чуждоязиково обучение по време на работа. В сайта на Юрес мрежата в рубриката Работни места са публикувани част от обявите за работа в чужбина. На 3 септември ще бъде завършен ремонтът на булевар Димитър Димов в Бургас. Ключовата транспортна артерия се обновява на етапи от началото на юни. Графикът се движи с седмица закъснение заради спешна подмяна на канализационна тръба. От ВК Бургас са изискали ремонтните дейности да се отложат, за да прекарат нова тръба, която да не създава проблеми в бъдеще. Предстои обновяване и на последния участък от булеварда, който е от бензиностанцията под немската гимназия до ЖП Прелеза. С него дейностите трябва окончателно да приключат. Ремонтът на пътната отсечка е на стойност 2 милиона лева. Община Бургас иска да получи авансово плащане в размер на над 2 милиона и 700 хиляди лева от регионалното министерство. Това е във връзка с проекта за осигуряване на транспортен коридор по участъци от булевардите Стефан Стамболов, Демокрация и улица Булаир. За целта общинските съветници трябва да опълномощят кмета Дмитър Николов за издаване на запис на заповед в полза на регионалното ведомство. Общата стойност на проекта е близо 9 милиона лева, като около 2 милиона и 200 хиляди е съфинансирането от община Бургас. Обществената поръчка по изготвянето на проекта бе спечелена през януари тази година от Софийска фирма. В предложението си от фирмата са посочили, че ще изготвят техническия инвестиционен проект в рамките на 4-5 месеца, а самите строителни дейности ще продължат около година. От общината заявиха, че съгласно договора с регионалното министерство, администрацията има право да получи 35% авансово плащане за оперативни разходи по изпълнение на проекта. Според обществената поръчка, той трябва да предвижда осигуряване на транспортен коридор по участъци от булевардите Стефан Стамбулов и Демокрация и улица Булаир, да бъдат оформени бусленти, да се осигурят места за паркиране, достъпност за хора с затруднена мобилност и обезопасени пешеходни връзки. На част от улиците се предвижда и премахването на стари светофари и изграждането на нови. Съединените щати продават 66-те изтребителя F-16 на Тайван за 8 милиарда долара, предадоха информационните агенции Reuters и TAS. За сравнение, България закупува 8 изтребителя от същия вид за над 1 милиард и 600 милиона долара. Американската администрация официално уведоми Конгреса вчера за решението да достави на Тайван бойните самолети и съпътстващото оборудване в рамките на програмата за чуждестранна военна помощ. Презареждането с гориво в космоса е накрачка от реалността. Мисията на НАСА работи кърри Mission 3 успя да създаде специален адаптор, който може да пренася втечнен метан, кислород или водород и да го скачи с специален куплунг на друг резервуар с гориво. Американската космическа агенция успешно демонстрира един от трите уреда, създадени за презареждане с гориво на космически кораби в космоса до Международната космическа станция. Успешни повторения на този механизъм може да позволят зареждането на космически кораби с течен метан, който да служи за гориво. Това е особено важно, след като бъдещите космически мисии на далечни дестинации като Луната или Марс ще разчитат на възможността за презареждане след напускане на земната орбита. От голяма важност е поддържането на горивните резервуари при изключително ниски температури. Ако те се загреят, горивото може да се изпари и да бъде изгубено. Наса разбраха това по трудния начин през април 2019 година, когато Refueling Mission пропадна заради неочаквано загряване на криогенните резервуари. Техническият проблем стана причина газа да бъде изпуснат. Сегашният успех е просто тест на началния набор от операции, които доближават една крачка по-близо до реалността. Идеята за използване на воден лед или метан от други светове като гориво за космически кораби гласи изявление на НАСА. Американски учени изненадаха с иновативно изобретение, което нарекоха роботизирани панталони. Те функционират с помощта на специално вграден механизъм, свързан с компютър, който отчита всяко движение и дава лек тласък на краката, за да улесни работата на ставите и да ограничи натоварването. Изобретението е в полза на практикуващите спорт, като помага за намаляване на травмите. Роботизираните панталони или така наречените екзошорти, са леки, умни и комфортни за ежедневна употреба, дори у дома. С тях на помощ спортни активности като ходене и тичане се превръщат в истинско удоволствие за потребителите. Задачата е им е да улекотят натоварването на ставите по време на движение, като е препоръчително да се използват за по-леки спортни занимания. Съответно, дейности като вдигане на тежести и силов трибойне сред опциите. След извършването на разнообразни видове тестове е доказано но че в действителност метаболитното натоварване на тялото се намалява от 4 до близо 10%, в зависимост от това дали панталоните се използват за тичане или ходене. Тези проценти може да не изглеждат особено високи, но в дългосрочен план носят значителни ползи за тялото. Създателите им се надяват тези панталони да са в помощ не само на спортисти, но и на хора с различни травми, преминаващи през рехабилитационен процес. Китайска компания в близко време ще пристъпи към продажба на клонирани котки. Ръководството на фирмата взело това решение след успешното възпроизводство на първото генетично копие на домашния любимец. В бъдеще китайците възнамеряват да клонират коне, почтенски гълъби и защитени видове като мечка панда. Компанията клонира първото си котенце през втората половина на юли, но обяви раждането му след месец, когато животното укрепна достатъчно и доказа своята жизнеспособност. Желащите да възпроизведат клонирано копия на любимата си котка обаче могат да го направят срещу скромната сума от 35 400 долара. Така се разделяме. Желая ви приятна и спокойна вечер с програмата на канал 0.